Как работи флуид филм? Тук на една планка, която е ръждясала прилично, не е чистена от ръжда. Нанасяме с една чечица флуид филм. Ето го. Една линия. Така. И го оставаме да проникне. Сега започва едно проникване в ръждата. Флуид филма стига до чистия метал, изгонва всякаква влага от порите, много дълбоко прониква в порите, там където песекоструй не може да проникне. Просто той стига до метала, а клиновете на ръждата, дълбоките, не може да ги изчисти по никакъв начин. Така, флуид филм ще го направи. Ще влезе вътре в ръждата и започва едно капилярно проникване настрани. И след един ден пак ще снимаме да видите как прониква в метала и започва да ходи настрани. Няколко сантиметра ще се разшири и ще покрие метала. Затова се нарича жива боя, защото тя през цялото време, докато вие си карате колата, тя прониква и гони всякакви порички на ръждата, им спира влагата, спира им кислорода и по този начин задушава метала, задушава ръждата, тя не може да се развива. Стои си там, вози се на колата, но не може да се развива. Ето го. След малко ще видите как изглежда след един ден. Ето я същата планка след 24 часа. Флуид филма, който сме нанесли в средата, е започнал капилярно да се придвижва в порите на ръждата и да превзема цялата планка. Ако оставиме още няколко часа, вероятно ще превземе абсолютно всичката ръжда. Така, какво всъщност прави той? Движейки се капилярно, влиза в самите пори на ръждата. Изгонва влагата от порите дълбоко навътре. Нещо, което песъкоструя не може да направи. Всякаква обработка трябва да се свалят милиметри от метала, за да се стигне до тези пори. Флуид филм влиза в тях без никаква агресия, без да отнемаме от метала, защитава ги и спира реакцията. Химическата реакция, която образува железния оксид или ръжда, тя спира да работи. Тоест, ръждата си стои, но не е активна, тя е пасивна, пасивира я. Тя е пасивна към химичната реакция, защото няма условия, няма влага, няма кислород. И по този начин запазва метала. И интересното е, че при нанасене, дори примерно в прага, ако не сме успяли навсякъде да нанесеме, останалата частите, които не са получили материал при обработката, флуид филм си ги покрива и се разнася из целия праг, из цялата кухина, като я защитава на 100% за дълги години напред.